Не ми пука. Аз бях до тук. Не мога повече. За триатлон. Три, две, едно, старт! Колкото по-често започнеш да се отказваш, започваш да се свикваш с тази мисъл, че може би не си достатъчно добър, може би и не ти е времето сега. Да, ама не. Буташ, мачкаш, даваш всичко от себе си. Това е единствения шанс да успееш. Голям! Най-големия! Мачкай.